цялата му предизборна кампания говореше: аз за 24 часа ще спра конфликта в Украйна. За това му повярвахме. Преди седмица той каза в неговата пресконференция националната, каза: не са 24 часа, до 6 месеца. До 100 дена, до 6 месеца каза. Значи от 24 часа отиваме на 6 месеца. От днес има изказване на говорителя на Кремъл Дмитрий Песков. Той каза, че в момента Русия не е в състояние да говори за прекратяване на конфликта в Украйна. И каква е логиката? Всеки може да казва: ето, Тръмп идва и спира конфликта. Първо, той може да си каже исканията, но това означава ли, че руснаците ще приемат тези искания? Логично е те да не ги приемат. Но и също е логично, ако те не ги приемат, знаете, че има една поговорка: ако не става с моркова, идва сопата. Тръмп е такъв като характер, такава му е нагласата. Ако не става с аз искам това, спрете, той си каза: ние ще продължим да въоръжаваме Украйна. И от вчера имаше изказване на неговия съветник по национална сигурност Майк Уолтс, който ще бъде съветник по национална сигурност на президента, по ABC, американската телевизия. Той каза, че препоръчва на украинския президент да свали наборната възраст от 26 на 18 години. Някои спекулираха, че това е идея на администрацията на Байден, но не, това си е идея на администрацията на Тръмп. Което по същество какво означава? Първото, което означава е затриване на генофонда на Украйна. Второто, украинския генофонд е славянски генофонд. В крайна сметка там се бият два славянски народа. Едноезични, еднокултурни, както и да огледаме, ние сме свързани. Тоест това е още едно потвърждение, че политиката на Вашингтон не се ограничава до година или две и много хора ги подценяват. Затова аз не съм привърженик на позицията на някои наши алтернативни наблюдатели, които смятат, че бъдейки критични към демократите, трябва да подкрепят републиканците. И казват: ето, Доналд Тръмп ще реши нещата. Не, той няма да ги реши. Той вече излъга за няколко неща. Едно е когато се говори в предизборна кампания, друго е когато дойде реалния момент. И отново към фактите. Първо, кандидата за президент на Румъния, който Европейската комисия счете, че не му е валиден избор да стигне до балотаж, Калин Джорджеско. Той каза, преди няколко дена беше го засякал като мнение, че първата база, която ще се използва от щатите и от НАТО, е румънската база, една от румънските бази срещу Русия. Второто нещо. Както казах, освен Украинския фронт, има и втори фронт. Близкоизточния, ирански. Те първа, според мен, той ще засилва още. Като погледнем администрацията на Тръмп, каква ще бъде? Подкрепя изцяло Израел. Тя е произраелска. Тя е, никой даже използват, открито си беше използван израза с ционистка нагласа. И то не е ционизъм в регулярния смисъл на думата. Но всички тези хора, като се започне от държавния секретар, т.е. външния министър, като се премине през Майк Уолтс, който е съветника по национална сигурност, като се премине към официалния представител в ООН на САЩ и министъра на отбраната, секретаря по отбрана, този екип по национална сигурност на президента Тръмп е изцяло има една фондация IPAC. Това е фондацията на американските евреи, в които живеят в щатите. Той е изцяло произраелски. Но това е част от картината. Те в момента изпълняват програмата на Израел. Но това не дава сигурност, не дава стабилност. От другата страна какво предстои? Този петък на 17-ти иранският президент каца в Москва. В понеделник би трябвало да подпишат, вече това е върха в техните отношения, ирано-руските отношения, ще подпишат договор за съюз. Това е вече официализиране, това е последна стъпка. До тук имаха договори за икономическо сътрудничество, договор за стратегическо икономическо. Този съюз за военен съюз ли говорим? Да, тук вече говорим за, мисля, че беше формулиран договор за стратегическо сътрудничество в военната сфера, военната и търговската сфера, което на практика прави същия статут, както има Русия с Северна Корея, Русия с Китай в момента. Този договор между Русия и Иран прави така, че се затваря цялата коалиция. И това, което можем да видим, че се случи в Сирия
И тук ще дам още няколко цитата от Доналд Тръмп, за да покажа как това засяга и нас като България, тъй като и тук, и в този аспект много наши наблюдатели бъркат. И ще кажа защо бъркат. Това, което се случва в Сирия. Много хора казаха, не, това е план, това е конспирация, която е между Щатите и Русия. Те са се разбрали. За войната. Да, ама не са се разбрали, защото вече от началото на януари до сега руските кораби не могат да напуснат пристанището в Тартус. Знаете ли защо не могат да го напуснат? Защото сирийската новата власт е спряла тока и захранването за тези кораби. Те не могат да бъдат заредени с каквото е необходимо. Имаше една подводница, която беше базирана в Средиземно море руска, тя трябваше да напусне пристанището. В момента тези руски военни съдове стоят буквално като заложници. Те не могат, не казвам буквално заложници, но бъдейки невъзможно да излязат и да се върнат в другите им бази, дори да бъдат дислоцирани в Либия, да речем. Да, това е едното. Второто нещо, Тръмп каза относно ролята на Турция. Ами те, Османската империя от 2000 години си искат тези земи. Първо, не се хващам за израза 2000 години, тъй като това е цитат. Османската империя е създадена 1300 година, което първо показва непознаване на историята. Османската империя завладява Дамаск през 1513 година по времето на султан Селим I. Тоест не са 2000 години, но факта, че той легитимира тази претенция на Турция и използва цифрата 2000 години, това съвпада с стратегическата дълбочина на Турция. В един от нашите разговори, не помня кой точно, но аз ви цитирах точно книгата "Стратегическа дълбочина" на Ахмед Давутоглу. В нея той пише и оттам, пише тази книга 2002 година, вече сме 2025. От този момент нататък цялата геополитическа линия на Турция, целият елит използва израза близка териториална зона. В Близкия изток там попада Сирия, Светите земи, Ирак заради кюрдския въпрос, Кавказ, Азербайджан, Армения, Туркменистан и така нататък, Балканския полуостров, България, където Ахмед Давутоглу пише, че турския елит никога няма да забрави къде беше решена съдбата на Османската империя. И факта, че Тръмп легитимира тази турска претенция, е свързана с още един факт. Това, което споменахте за Панамския канал, да, но и за Гренландия. Пропуснах го да го изброя. Защо е важно? Да. Когато се говори за референдум, тъй като в момента това върви като теза, че гренландският министър-председател иска да организира референдум за независимост, а в последствие за присъединяване. Първо това насочва към най-близката история, че също нещо беше направено в Донбас, когато двете републики се откъснаха от Украйна и преминаха в състава на РФ, на Руската федерация. Сега Гренландия говори също нещо. В един случай оставям на страна лицемерието. В един случай това е агресия, в другия. Но защо е важно за нас това нещо? Когато се легитимира първо претенция за Гренландия от Щатите, след това легитимирането на турската претенция за Сирия, по същество вече се пренасят нещата и това също съм го казвал и съм го писал даже в едната ми книга. Ние се връщаме към 1648 година, Вестфалския мирен договор за свещеността на границите, за неприкосновеността на държавната граница, но и за възможността на тяхната промяна. Какво означава това? Че ние навлизаме в много по-дълбок етап, в който вече очевидно се доказва тезата, че има исторически прозорец в нашето време, в нашите животи, в който исторически прозорец ще има големи промени на световната карта. Едно е, когато става дума само за Украйна и Русия, но вече очевидно не се засяга само Украйна и Русия. И къде е връзката с България? Ако утре... И сме на финала, за това ми кажете къде е връзката с България. Ако утре Кърджали, Хасково, Разград, Шумен, Силистра кажат, ние искаме референдум за независимост и в последствие да се присъединят към Република Турция, при положение, че вече има легитимирана претенция от хегемона в света настоящия, който си отиваш, и се надявам да си отиваш от ролята на хегемон, защото това, което прави Тръмп, е да заложи бомба за нас. И за това аз не разбирам нашите български тръмписти, които сляпо вярват на това, което се говори. Но това ще удари и България, ако бъде допуснато. А ние го допускаме, разбирате ли? Ако зрителите се замислят за тази логическа връзка,
турската претенция в Сирия, американската за Гренландия, след това турската претенция към България, към Косово, към Албания. И само да допълня, още в книгата. В Гренландия, между другото, е американската космическа база Петуфик. Да. Американската база Петуфик е там от 1943 година и в момента и до ден днешен там е най-стратегическата част на сензорите Delta 2, Space Delta 2, Space Delta 4, които са сензорите на НОРАД за превантивно предупреждение за балистични ракети и интерконтинентални балистични ракети. Но, освен защитната функция, тя има и нападателна функция, тъй като е най-близо до Русия. Но тя е буквално окупирана и те си използват този израз от Втората световна война. Така че, какъв е този казус Гренландия, при положение, че те си имат една от най-големите военни бази и до ден днешен там. И американското знаме се вее наравно до датското. Понеже сте от Шумен, следващата седмица ви предлагам да ви включа, защото останаха много въпроси, като например защо Мъск атакува европейските лидери, защо Тръмп каза за Джорджия Мелони, тя е фантастична жена, защо Урсула фон дер Лайен няма да присъства на инаугурацията на Доналд Тръмп. Всички тези неща, плюс това, което ще дойде в повече, предлагам да го изясним. Добре.